Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, perfume. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Казваме честит рожден ден, живе и здраве, много здраве, щастие, късмет и 3 милиона евро за авторитет. Да ни е живи и здраве, момчета, най-якият кючен, ако обича сакса при мен е тук, брат ми. Сега може и ще даде 50 кинта, аз съм сигурен. Ако не даде 50 кинта, само, ако обича и Анатолий да дойде, станаха 100! Поздравите са за рожденичката от нейния съпруг с много обич, като казва, че много я обича! Ясно! Която дава никога не обедява, брат ми. Да си жив и здрав, да ти е жива и здрава рожденичката, много да те радва. 8-20 точки! Яша! И така, соло, поздравите са специално за рожденичката, да? Поздраве от родителите, от виновниците за най-готината рожденичка, от кръсниците, разбира се, и от всички приятели за рожденичката, като ви пожелаваме много здраве, щастие, късмет, да бъде вятър, социално прекрасно семейство, с кючека, има пари, яс пари! Има пари, яс пари! Има пари, яс пари! Има пари, яс пари! От кръстника и от кръстницата за рожденичката за цялото прекрасно семейство. Пресига 10 точки. Пресига още 10 точки. Оригиналът кючинка продължава. Съдиги Лазар, 20 точки оригинално. Кючинка, има пари, яш пари. We'll be right back.
Колеги, още малко намалено. Дами и господа, само да ви кажа нещо. Всеко начало има и своя край. С последния кючек от оркестър Прима поздравяваме семейството, които ни поканиха на тяхното тържество, да са живи, здрави, голями благодарности за уважаемите кръстници и не на последно място за най-готината рождендничка! Yeah.